В Roblox? Не, брат. Rivals. Ти видел ли си? Да. Чай малко да снимам как играе почека. Имам видео на Иван. Тога, буквално Лео ми направи някакво приложение, дето снимам видео. Да. Мобилен ли? Да? Мобилен ли? Не, брат. Някакво тупо приложение и също игра срещу хора, снимам видео. То микрофона чува ли ми се? Да, чува се. Ай, ще та фака. Ай, ще та фака. Ай, ще та фака. Добре, аз ти бях изпратил. Чакай. Виж аз кой ти бях изпратил. Майката на Лео ще го прибие заради телефона, бе. Айде пътувай, бе. Газари мазен. Виж кой ти изпратил. Туз тапанари мазен ме уби. Only knife, абе, ей, пътувай, бе, келеш. Айде пътувай. Тога виж ми скъпа някакъв кнайф. Такова да е. Олевал си. Only knife, ай. Бегай се, бе, тъп. Иван, аз мога да ти направя екрана, да ти покажа на по-далече. Добре, ама не сега. Искам да го победя. Направо наспамих. Майката на него, ще го... Брат, Иване, може някой да ми обясни. Ако е? Са тия нещата. Кой е там? Чай. Майката на него ще го приби. Не, бе. Са тия нещата. Са тия нещата. Са тия нещата в общото. Не, бе, Айде, аз умрях! Така, дай! Не! Оу! Нещо ти е написал в мои видео. Оцели го! Лелу. О мага! Кокалите, кока! Лео, аз почти победих. Лео, дай си ксема... Тога, дай си ксемана, бе. Аз ще тръгвам с хората още. Ауе, дай, бе. Ай, чакай малко. Иване, да ти бяха фейк пруфа, ни го направихме. Фейк. Виж го направихме фейк пруфа. Ето не е фейк, тото е истински. Защо го направи тога? От един човек е взел твоето нещо и аз му дадам 2 регранкаса и 1 ляко гарача. Ма върни, но майко с пътите си. Някой да... Чакай, помниш ли това? Some same bro, да? Не, аз умрях, брат. Не. Тога, защо го направи, бе? Я влезва в сървъра. Я малко за армия. И аз малко, верно. Качи. Оцели го. Не. Убих. Тога я направят настройките да виждам надалече. Амзала такова е, върни ми се ксевана. Добре, навън. Ето, ти имаш добра душа. Жиле. Иване, си ядеш ли тази селска баница? Не. Може ли? Да. Юпи! Бато, Иван и Надио. Брат! Абе, добро, покажи си ксевана.
Дълга, дай го е. Мерте каза да не давам. Абе, аре, бе! Братва, въх ти с камърското, бе, дай! Оле! Трябваше ли да седиш, да се подпираш на стела? Аз ще да отивам до баня. Аз ще да отида до Кенепа, бе. Аз била. Правил. Виж, то съм втори клас. Айде от тебе не. Падай ти снимаш веднага. Ай, падай. Дълга! Дълга! Варичик се вана, бе. Моята. Искаш тум-тум-тум. Какво? Искаш тум-тум-тум. Аз ме не тук, Вонстър. Приятел. Оригинални. Не е Вонстър. Вонстър е, виж. Чай. Той прави 99. Той е 1000 и няколко дни. Да, бе, знам го. Аз го имам. Той да изтри. Тогава дай си ксевана. Ей, силна тога при... Стани лошо, ако ми го пипнеш. Аре, дай го, е. Аре, бе, тога. Тога, аре, върни го, е. Стани, бе, ще го върна утре. Да, бе, до утре. Чакаеш ти от другия 50-тия век. Какво това, бе? Сукара тога отровен. Тога, Лео, kada го спърта като видео от мен.